Не позволявайте на белезите да развалят настроението ви. С Контракт Tubex, специалиста при белези, гел-формулата с тройно действие намалява зачервяването, предотвратява формирането на груби белези и подобрява еластичността. Страхотно е, когато белезите са незабележими. Контракт Tubex, специалист при белези. Контракт Tubex гел е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над една година. Преди употреба прочетете листовка.